Bonjour. Luna, Luna. Luna, Luna. Hey, que compras ti, moco moio? Que compras ti? Que compras ti? Hey, bubice, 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 zdravei. Asa. Una. Bubi. Cucu. Ме какво се криеш ти от фотоапарата? Уба, доба, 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 доба. Мамо, може ли ме карам да бъм? Какво ме добра душа? Добра души си златна. Добра души си златна. Ох, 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 Лео. Мама, боже, куди го?